процесът винаги е бил тежък и ще продължава да бъде тежък. Защото от една страна трябва да бъдат решени тежките исторически спорови, които стоят отворени, от друга страна обаче трябва да се гледа и към бъдещето. И тук моят апел е следния. Да оставим тези исторически въпроси на историческата комисия, която постигна немалко в този период. Вижте, постигна съгласие по Самуил, постигна съгласие по светите братя Кирил и Методий. Извървян беше дълъг път. И според мен беше грешка заради предизборната ситуация в Северна Македония, комисията да не функционира, да остави тази своя много съществена работа на позаден план. Тук наистина апеламе, след като приключат изборите, да седнат двете комисии на едно място и да очертаят обща рамка за работа. И политиците да стоят